Ей, това видео ми беше излязло. Защо се разделих с Янис? Янис му е човек, който му обработва клиповете. Много е добре да се събудиш, да отидеш на компютър. И си е намерил някакъв нов едитър. Всъщност май трябва да пусна на Янис видеото, защото това е много дълго и... Аз съм го гледал, обаче да реагирам на стрим на него. Само ще вметна един коментар. Новия му едитор няма никаква идея какво прави. Не знам кой е новия едитор на Деян, обаче няма никаква идея какво прави, брат. Изглежда като човек, който обработва някаква съвсем различна ниша или не е обработвал никога YouTube. По простия факт, че вижте само какви са субтитрите, брат. Първо, че субтитрите се закриват от този таймлайн. Абе, ще покажа след малко. Сега ще разкажа цялата истина за разделата ни с Дин Фрейзър. Историята започва там, че през 2022 година аз работех в един детски център. Бях управител в детски център и се занимавах с много неща. Ходихме по партита, правих украси, бях аниматор, гледах деца, имаше лятна занимания, занимавах се с деца като цяло. Занимаваме навън, защото... Тия улици са опасни, всеки знае, никой не казва здрасти. Преди да минеш през трябва да минеш през кастинг. Браво! А помните ли другата песечка? И да кажем в един глас. 1, 2, 3. Не, Радо, не мога. Но в това време аз правя YouTube видеа. Помните ли другата песечка? И да кажем в един глас. 1, 2, 3. Но... Не стори ми се, че видях нещо, ама явно съм... В това време Явно аз трипвам, брат. правя YouTube видеа. Сърбилено Ако се след, върнете да, брат. не много назад, ще видите, че в този етап от живота ми аз правя единствената поредица в канала ми, която първо нямам нито една завършена поредица в моя канал, но това е може би единствената по-дългосрочна, по-дълго продължила поредица, която в крайна сметка ще по някакъв начин напълно натурално. Тогава правих моята поредица, не знаех как да хъсълвам, но се научих сам. Защото бях решил, че съм в етап от живота ми, в който аз трябва да направя някаква промяна, ако искам да се развивам натам, на където искам да се развивам. А именно, аз исках да се развивам в социалните медии, исках да се развивам в YouTube, исках да се развивам в тази среда, защото това ми е тръпка от самото начало. От малък. Точка. Това е. И моят YouTube канал е стартиран. И още преди това Деян ми писа. Той просто ми отговори на едно стори. Тогава имаше нещо в неговия YouTube канал, че си последваше последователите, нещо такова. Погледна ми едно стори и ми отговори. Брат, продължавай да правиш YouTube. Не спирай, някой ден ще се получи и така нататък. Даже знаете ли какво? Даже ще се опитам да скролна. Знаете ли какво? Някаква раздяла тук между едитора и... Деян. Деян. Много ми е интересно. Гледам. На 8 май 2021 ми е пратил, буквално на второто ми видео, ever или третото, ми е пратил ей така. И на 9 май е написал go, grind it. Надъхваше ме такова. И от време на време ми пишеше. В смисъл, така на рано. Окей. Важи. И беше някакво много яко, много холсъм. В смисъл, наистина беше много миличко такова. И мен actually ме надъхваше, защото... Между другото, сайт траквам, сайт квест, новините, братле, правят повече гледания от мене, бе, брат. Аз тогава не го познавам още и той просто да ми отговаря на сторите, да ми пише, това си беше нещо вау. И така, и това ме надъхваше супер много и аз продължах да правя видеа. Дойде един момент, в който той просто, без да ми казва, без нищо, реши да шерне мое видео в неговото комюнити в YouTube. Което доведе супер много. Аз даже помня момента, имах 43 или 42 или 44, 40 някои абоната имах и отивам в Даскало на следващия ден и някакво гледам си канал, има 60 абоната по едно време. Аз тогава правих по 1-2 абоната на ден, нали, което си е малко, но е прогрес. Рефрешвам, примерно, 3-4 абоната отгоре. Рефрешвам, стават 70, рефрешвам, стават 85. И е така, първия ден имах сигурно 700 абоната, е така за един ден. Някои от вас може би ме знаят от тогава. Това си беше много скандален момент за мен и това беше момента, първият момент, в който Деян ме подкрепи супер много. Без да ми казва, без абсолютно ничичко. Първото ни запознанство с Деян беше след като ме шаутаутна в един такъв гейминг клуб, билярд, имаше дартс, ако не... Явно това му е бил едитора, да. Аз
доскоро не знаех, нали? Отдолу на НДК-то до Събуея. Мисля, че се падали. Да, зад Събуея, нещо такова. И там се видяхме, аз стоих с някакви приятели и отидох и го поздравих, нали? И му казах, искаш ли да си... Беше някакъв много awkward момент, защото ми викам, нали, искаш ли нещо си полафи малко. И той беше някакъв, нали... Даде ми знак, че защото беше с някакво момиче на среща. И така да е, както и да е. След като ме шаут-аутна, продължава. Това цялото нещо е супер. Аз ще ми пише от време на време. Да, я знам. Втория път, в който Какъв е смисъл от това нещо? Тогава да обработвам за първи път негово видео, което с до 30% отстъп за това нещо и започнахме. Започнах да поддържам, като поддръжката беше просто да пускам сторите, да качвам постове и да отговарям на съобщения. По-късно, малко по-късно, може би месец след това, Деян реши да затартира неговия подкаст. Ми предложи тогава да обработвам за първи път негово видео, което, нали, тогава започнахме с подкастите. От подкастите той явно хареса работата ми. Започнах. Не знам защо съм му бил така при сърце. Наистина минали сме през много тегави периоди с него, в които е имал много работа преди сватбата ни с Меги, защото аз тогава не знаех къде се намирам. Да, малко е боринг, брат. В смисъл, нищо не се случва тук. Давай, казай какво става, бе, брат. Тогава да, чуеме. Супер много работа, наистина, не знам какъв период беше, имаше много работа. Давай straight to the point да видим. Работа, това е какъв е филма, брат. Защото сте махнали, защото са разделили там, да я знам. Много неща, много глупости. И в крайна сметка стигаме до момента, в който сме тук. И една вечер аз просто ударих се с колата. Когато се ударих с колата на магистралата, между другото, когато се ударих в мантинелата, му казах, че няма да мога да направя видеото за деня, защото се ударих. При което, нали, той ми каза, че той ще си го обработи. И ден-два след това той си обработи там едно-две видеа, след това спряха да му се правят видеа за някакъв къс период, започна да стримва. И там му писа някакъв пичага. Както и просто искам да кажа, че много натурално се случи това цялото нещо, защото може би, аз вече виждам някои неща да се случват в моя живот, но може би точно тук идва момента, в който въпросният човек на някой друг човек в живота е дошъл, научил те на неща, които вече ти едва не можеш да практикуваш и от тук насетне продължаваш живота си сам за напред. Поне така е в моята глава. Но ние с Деян, като цяло, това да работиш с някой дългосрочно не е просто работа, не е просто работни взаимоотношения. Почти е невъзможно да бъдат само работни взаимоотношения дори, според мен. Защото ние за това цялото време изградихме една приятелска връзка, въпреки от началото... Брат, какво говори това пичове, брат? Леле, какво става, брат? Като с Лиза дойдоха на сватбата ми, след това ние отидохме в Тайланд. Просто е неизбежно в такива взаимоотношения да няма нещо повече просто от работа. И за това, в крайна сметка, остава просто едно хубаво приключение, което продължава в крайна сметка, защото аз спрях да обработвам влоговете на Деян и, нали, правя това видео, защото просто имаш много коментари. Деян, защо те е уволнил, защо вече не правиш влогове. Деян не ме е уволнил, просто супер. Буквално дори не сме си разбирали, брат, ти спираш да правиш влогове, разбираш ли? Буквално просто така се случи. Някакъв пич му направи някакъв едит от някакъв стрим и Дете ли не дей нито да си купуваш мембършип, нито да донейтваш така, брат, няма смисъл. Разбирате ли? Просто гледай стрима и го харесай, брат, това може да помогнеш. Плюс това ние продължаваме да работим по 100 други неща заедно с Деян. И извън това ние сме си приятели с него. Това е. И реших да направя това видео просто за да мога, нали, да се върна малко назад, да ви споделя всъщност да ви разкажа каква е историята ни за запознанството с Ян и с това как сме започнали да работиме. Но в заключение това е. Просто оценете хората около... Кое е за заключение, брат? Аз нищо не разбрах, честно казано, от това видео. Боснал се и просто те е заменил. Боснал си са, тръгнал е да еди това нещо, после някакъв печага му е писал и Деян е решил да вземе него вместо тебе. Аз така го разбирам. Просто са те сменили, брат. Аз така го разбирам. В много трудни моменти. Или да знам, аз ли не мога да разберам? Не знам, брат. С съвети, с учене на неща, покрай свещите много. Лично за мен Деян това е. Просто оценете хората около вас, защото лично за мен Деян ми е помагал в много трудни моменти, помага ми с съвети, с учене на неща, покрай свещите много ни помогна с Меги. Между другото, можете да си закупите персонализиран коледен подарък стъпка, защото така е яко, винаги е яко.
Мислех, че сменя, нали, за хората, които се чудиха какво стана, брат, защото зоунаутнах за секунда. Направи някаква смяна на музиката, пича, която нямаше никаква логика. От някаква драматична така сад музичка към някаква рок музичка, братле. И си мислех, че да плъгва нещо там, някакъв продукт. Между другото, 2 реклами има в това видео за момента. Тук правеше, говореше за някакъв код и сега за някакви свещи ще говоря. И така, ценете хората около вас и никога. И си мислех, че е само заради рекламата, обаче не е само заради рекламата. Това пич трябва направо. да ви е срам, ако искате, ако сте тръгнали по някакъв път, ако правите нещо, никога не трябва да ви е срам да споделяте за това нещо, никога не трябва да ви е срам да го показвате това нещо, защото никога не знаете кога точно ще дойде някой човек, който ще ви помогне в даденото начинание, кога ще дойде някоя връзка, някое запознанство, което ще ви промени изцяло живота, защото на мен за този момент създавам, в който той, на него му е трябвало човек и ми е писал на мен, от този момент натам живота ми се промени коренно. От този момент натам аз влязох в средите, то не е в кавички, да си е така. От този момент натам случиха нещата, които винаги съм искал да случат. Това е бившия едитор на Деян, явно. Макар и трудно, макар и бавно, макар и на моменти, то някак да не е трудно, някак да не е бавно, не става така нещата, но на мен това е бил моят момент в живота. На всеки човек е някакъв друг момент, защото нали, има и различни сфери и така нататък. Бъдете отворени. Не дайте да ви е срам от това, кои сте вие и какво сте вие и какво правите и така нататък. Защото брат, какво говори това пича, брат? Случва, нещо се променя там. Макар и да не се случва в темпото и в бързината, в която искате да бъде, макар и да не се случва за момента, в който сте се определили или просто не спирайте да смени са музиката 3 пъти за 2 минути, брат. го вършите. На някакви съвсем различни жанри. Аз с други хора, може би нямам толкова много постижения, може би нямам толкова много неща. По-важно е да се научиш да едитваш или да намериш едитор. Ако си малък ютубър, няма смисъл да търсиш едитор още, брат. Неща, които съм направил в моя живот, но сравнявайки се с себе си, преди 2 години, преди 3 години, преди година, аз вървя по пътя, по който искам да вървя, аз правя това, което обичам и искам да правя и аз гоня наистина това, което искам и не спирам да го правя. И сравнявайки се с себе си от преди 2 години, може би 80-90% от нещата аз имам видеа, ако ги намеря ще ги пусна. Ако не ги намеря, просто сега ще ви го кажа. Аз имам видео, в което обяснявам как искам човек до себе си, в който да градим заедно семейство, с който да градим заедно в живота като цяло, а не просто гадже. В момента имам това цялото нещо. Аз обяснявам как искам да правя това, което обичам, да правя видеа, да имам работа с различни брандове. Смисъл, много неща, които преди 2 години са били като блян за мен, но в момента са реалност и в момента продължават да се случват още нови и нови. Добре, нищо не разбрах, брат, от това смисъл. Просто човек са го заменили, брат. Блъснал се, не е успял да вземе такова, да направи видеото за деня, защото предполагам, че Деян е дейли влогвал. Деян е обработил 2 видеа, някакъв пич е писал на Деян, защото е разбрал явно и Деян го е заменил. Аз така го разбирам. Да видим какво става тук. Позиции, които вчера си сложил. Така, новият едитор на Деян е с извинение, няма никаква идея какво прави. М. Петров. Не искам да казвам нали, нещо лошо за момчета, просто наистина няма идея какво прави. Ей, това видео гледах. Аз приятелката ми Лиза, останахме в 5 звезден. Така, първото което е. Какво става тук, бе, брат? Субтитрите първото, което не се виждат. Аз и приятелката ми Тоя фликър е абсолютно безполезен. Лиза, останахме в 5 звезден хотел за 300 лева на нощувка, за да ви кажем нашето искрено мнение. Значи имаме визуал ето тук, после субтитрите се местят тук по някаква причина и после се местят супер малки стават и идват под таймлайна. Заслужава ли? Сега ще разберем. Това е началото на нашата нова поредица, заслужава ли си, в която ние отиваме на различни луксозни курорти, било то по-скъпи или по-евтини, за да ви кажем нашето искрено мнение дали заслужава. Това не е спонсорирано видео и хотелите, които ние ще посетим, поне за сега не са спонсорирани. Добре, искам да видя как прави реклами, брат, защото знам, че има. Някой знае ли на коя минута има реклама? Защото 100% има реклама. Добре. Добре. Това е по-добре, но пак не е. Абе, по-добре. Легенди, добре дошли, ви кажа, че Лиза днес цял ден е готвила.
Ти е направила най-вкусно изглеждащите неща. Най-вкусно изглеждащите. Човек няма търпение да го изявам, сега да не знам дали е вкусно или не. Не можеш да го изядеш сега, защото не... Брато, Диан знае какво прави без хейт. Ние тук не говорим за Диан, бе, Радо, приятело. Ние говорим тук за едитинга, който не е от Диан, ами от някакъв друг човек. Не за това говорим, брат. Запазим изненадата. So. Сега чакаме Габи. Къде е Габи? Вероника. Тя отиде да поздравя още Габи. Ние сега отиваме да вземем свинско бонфиле. Ще правим мусака. Охо. Бяха приключенията с две жени. Беше много лудо, между другото. Наистина беше... Седя такъв от време на време и се чува, бе. Да, бе, няма проблем. Ние тук не говорим за Диан, говоря за обработката, защото видях, че си е сменил едитор. И давам, нали, градивна критика, защото ако случайно попадне човека на това видео, който обработва тия клипове, защото това ще му помогне, брат, не е нещо лошо, това ще му помогне буквално да е по-добър, брат. Той не дойде с нас и аз викам, аз правя това Деян каза, че ще Да, то се е много луд, брат, и аз съм го гледал това. Ще ги следвам. Той е много луд, брат. Ходи по Банкок на рандом соло кил, братле, и прави някакви мега рандом неща, брат. Много ме кефи. Да, имаше. Те ми разказаха момичета, че веднъж си ги чакал много време, там се притеснил. Човек, аз направо умрях там. Абонирайте за Матин Рицарски. Гони вече 3000 абоната. Да, почти сме там. 2000. 1967 съм. Значи след това видео да са 2000 легенди. Нападайте. Там какво се случи? Значи те се качиха боси по някакъв хайк, дето е нагоре в планината. И ние имаме 15 минути докато лодката тръгне. Аз ги гледам такива, те да. Викат само я ни дръж нещата, телефоните си. Добре. Лежит от 7.03 нищо не ти се чува, като говори, сигурен съм, че не му плаща малка сума пари да ти едитва клиповете, не че едита му е кой знае какво, но да си прави труда да ги преглежда по 2-3 пъти, ако се налага, и тогава да ги качва. Това е несериозно. Ужасни като е, субтитри по една секс, слабо. Леле, те много му сипат на това момче. Михов, градивна критика към монтажиста. Субтитрите са ужасни. А тези, които попълват вляво или дясно, буквално се появява за няма и секунда. Не е с цел да ти стане тъпо или е нещо, а с цел да ти помага. Тая реклама, между другото, не ме кефи как е направена. В смисъл, това е мое лично мнение, нито хейте, нито нищо, просто тая реклама няма никакъв енгейджмент, брат. На тая реклама точно падат супер много хората, брат. То няма нищо, което да се случва, брат. Едитора не си е направил труда изобщо да я направи енгейджинг рекламата, брат. Той просто, Диан си е направил там рекламата и той просто се е сложил и е сложил на две места, където се казва кода, братле. Това е. Няма никакъв енгейджмент тая реклама. Нула труд е вкарал в това нещо. Що не му пише да си му едитор? Защото хората в България не дават пари за едитинг, Янков. Просто в България, братле, не искат да дават парите, които трябва да дадат за труда, който се вага. В смисъл, само за този кът на това видео по принцип ще е минимум 150-200 лева. Само за къта на това видео. Не знам колко е RAW footage, но за такъв кът това са цени просто, които хората дават масово в чужбина. Не казвам, че примерно за българите може да е много скъпо, но затова в България няма толкова, нали, сериозни монтажисти и хора, които им се занимават да правят каквото и да е било в България, защото просто в чужбина предлагат пари, брат. И когато някой в чужбина дойде и ти каже, нали, искам 12-минутно видео, примерно, ще ти дам $500 за него, не $500, $200-300, $250-300 за 12-минутно видео, и примерно идва ти някой, примерно, който трябва да му направиш 30-минутно, като е този влог, той само къташе 150-200 лева на този влог, брат. Аз ако му кажа, надявам, примерно, на цените, които вземам, според мен няма да се нави на това, което... И аз не искам да вземам, нали... Аз не аутричвам хора в България, брат. Много рядко. Много рядко. Трябва да видя много потенциал в хората, за да им пиша аз. Ако някой иска, знае къде съм. Аз даже поснах, брат. Даже пуснах такова. Чакайте, сега ще ви покажа. Ще ви покажа самия пост. Ще ви покажа самата снимка, брат. Тази снимка пуснах на стори и казах, нали, ако вие искате такива резултати, знаете къде да ме намерите ютубърите. Правя стратегия, обработка. Знаят къде съм. Ако някой иска, може да ми пише, брат. Нито искам да се бутам при българи, нито нищо, човек. Нямам никакъв зор по принцип да обработвам и да правя имам зор да правя стратегия на българи, защото искам да дигна нивото в България от към тая гледна точка. За обработка обаче със сигурност никой няма да даде нормалните пари. Затова съм направил групата, за да може, даже наскоро се случи. Помогнах на човек, сега няма да казвам кой е. Това се случи. Имаше човек, който, нали, не му плащаха достатъчно пари. Аз разбрах за това нещо и веднага му казах,
отнеси се малко по-сериозно. Дигни с цените, защото ще се ядоса. Момчето му писа, дигнаха му цените, даже за 5 минути му намерих и друг клиент, друг момче му намерих, за който да обработа, така че сега му стъпиха на цените, които му казах да даде и също така му намерихме още допълнителна работа, т.е. хем му дигнаха парите, които му дават от предишния му клиент, хем му намерихме нов, който ще му плаща още пари. Така че гледам малко да поправим нещата в България, защото труда на... То няма и сериозни монтажисти, в смисъл нормално да не се дават много пари, брат. Няма хора, които те разбират. И също така, монтажа не е само да правите кътове, да слагате визуални ефекти. Има много, много неща, които трябва да знаете. Трябва да знаете как да структурирате видео, как да правите сторителинг. В смисъл, аз с Марти, примерно, си пасваме супер добре с Марти. Разбирате ли? В смисъл, той е супер дедикейтнат към YouTube, аз в момента съм супер дедикейтнат към YouTube. Информацията, която научих заради Марти, благодарение на него, научих супер много неща и продължавам да уча. Всъщност, той ма кара в тази сфера, показва ми много работи, които в България никой не прави между другото, защото аз не малко път съм казал, че Марти разбира много и е много напред от всички българи. Карам в тази сфера и аз доброволно просто се вкарах в един rabbit hole, така се нарича на английски, вкарах се в една дупка и просто погълнах толкова много информация за няколко месеца и влязох в нюслетъри, в курсове купих. Какво не взех човек да намеря всякаква информация, човек. И хора, казвам ви, такива неща правят големите ютубъри, които си нямате на представа, брат. Даже не големите ютубъри, има ютубъри с по 100-200 хиляди сабскрайбера, които правят. Такива работи, такива стратегии, в смисъл много, много неща има за YouTube клиповете. Казвам ви. Не, Друмев, за Друмев говоря. Наистина, казвам ви, има толкова много работи, брат. Дани Илиев може ли да се нарече монтаж? Дани Илиев, човек е в съвсем различна категория, брат. В смисъл, това, което аз правя като монтаж, което той прави, той си е монтажист в неговата ниша. Той се разбира от неговите работи, брат. Аз се разбирам от моите работи, разбираш? Няма база за сравнение тук. Той си е в едно място, аз съм си в друго място. Разбираш? Той си е добър в това, което той прави, аз съм си добър в това, което аз правя. Така че... Пак казвам, не търся вече, не пиша на български ютубъри, трябва наистина да видя много голям потенциал, за да пиша на някой в България да му помогна с нещо. Който иска, пак казвам, знае къде да ме намери. Мисля, че достатъчно се доказах, брат, и с клиповете на Друмката, които правя, и с целия канал на Драго, който развихме. Мисля, че достатъчно съм се доказал, брат, че знам какво правя, брат. Мисля, че мога да помогна на много хора. Цял въпрос е дали те искат да дадат парите, които аз искам. То си е за тях, брат. Някои хора не им е нужно, някои хора им е нужно. Да видя стария едитор на Дянката, какви реклами прави. Кои са му старите клипове? В смисъл, от кой клип е тук малко по-стар ще пуснем. Аз често му гледам влоговете, между другото. Сега гледам какво се случва, нали? Не ги гледам баш целите. Те ще ви направят план, който да ви продават само десети за всеки ден, които са калкулирани с калории, продукти и всичко, за да може вие да постигнете вашите фитнес цели. А най-якото е, че храната идва вакуумирана, де-факто, ако си сложите в air fryer или в микроволнова, винаги ще бъде брат, там... защото е изтеглен целият... Ендека, там са други работи, брат. А още по-якото е, че идва 2 пъти на седмица. Де-факто в понеделник ви идва храната за 3 дни и в сряда ви идва за 4. Това не е engaging реклама, брат.